Все по-често плащаме данъци и такси чрез посттерминали и така спестяваме пари от банкови такси. Какви суми превеждаме и какви възможности имаме, за да се разплатим с карта с администрацията? По тази тема сега ще говорим с Румяна Стоилкова. Добър вечер. Добър вечер. До момента в офисите на държавната администрация в цялата страна са инсталирани 351 посттерминала. За сравнение, през март тази година те са били едва 29. Само за октомври, например, граждани и фирми са превели около 600 000 лева, а направените транзакции са 7 000 за различни административни услуги. Средната сума за превода през изминалия месец е била 84 лева. От март до сега българите са направили над 18 000 транзакции към различни администрации, а преведените суми надхвърлят 3 милиона лева. Експертите очакват плащането по този начин да става все по-популярно. Всеки месец бройката се увеличава. Само за последният месец те са над 100 нови терминали, на които може да се извършат такива плащания. Това неминуемо се отразява и на броя на транзакциите, които се извършват. За първи ден и районният съд в Бургас има посттерминал. Устройството спестява банковата такса при издаването на свидетелство за съдимост. Преводната такса, която е 1 лев, а на някои банки е по-висока, тук няма никаква такса преводна. Само сумата, която касае нашето плащане за районния съд. Клиентите са малко, но доволни. И за да внесе една такса човек за едно свидетелство за съдимост, трябва да излезе отново през входа на съда, да отиде в банката, да чака на опашка. Понякога се налага повече от час да се чака. В Добрич посттерминали са инсталирани в полицията, в паспортната служба и КАТ. Платих 25 лева такса и 3,50 за превод по банков път. Никой не ми предложи да платя с дебитна карта, чрез посттерминал или нещо такова. Не. А ако знаехте, щяхте ли да се възползвате? Ами мисля, че щях да се възползвам. 3,50 с 3,50. В столицата най-разпространено плащането през посттерминал за сега е към общините за погасяване на местни данъци и такси. На този етап нямам такова намерение, да ползвам тази услуга. Защо? Много неща. Знам ли, защото си мисля, че по-лесно ми е да отида, да се стана, да си платя на гишето и да си тръгна. Изборът дали да си спестим една такса остава в наши ръце. На финала ще припомня, че преди въвеждането на услугата имаше парадоксални случаи, при които таксата за банков превод надхвърляше дължимата административна такса. Сега и бизнесът, и физическите лица могат да спестят пари и време. Благодарим ти, Румяна Стоилкова, за разплащането с администрацията.